Манасаровар. Среща с ганите. Намаскарам Садгуру. Нашите писания и дори нашите храмови скулптури изобразяват много видове същества, като гани и якши. Това същите същества ли са, както тези, които посещават езерото Мансаровар? Единствените две култури, които са документирали това, са индийската култура. Наистина е документирала това изключително много. И гръцката култура е документирала това до известна степен. Относно същността, когато казваме същества от друго измерение, това са единствените две култури, които описват определени форми. Тук имаме якши, гандарвани, гани, кинари, апшари, ритики и има много подобни. Мисля, че наистина сме разпознали същества от други измерения. Поне над 11-12 вида от тях. Гърците също имат подобен брой. Може би малко по-малко, но те също са разпознали такива същества. Мисля, че единственото място, аз никога не съм влизал в това място, но хората са ми казвали, че най-добрата библиотека от този вид е в Адяр, Ченай, теософичната библиотека. Предполага се, че има огромна колекция от окултни книги, които са относно всички тези аспекти. Окултните изкуства изследват тези аспекти повече от духовния процес, защото те винаги разглеждат как да се използва някакво друго същество, което има необходимата сила, интелигентност и достъп, за да направи неща вместо тях. Те винаги гледат как да поробят нещо, за да го използват за собствена изгода. Окултното изследва тези неща много повече от духовния процес. Но в духовния процес, мисля, че самият Гаутама говори много за тези неща. Гаутама Будда. Самият Будда говори за много различни видове същества, с които се е сблъсквал своята духовна практика. Неща, с които човек е длъжен да се сблъска, когато навлезе в определени състояния. Особено кога ние бяхме на друго място, много неща се случиха, но особено когато наближавахме посвещаването на Дяналинга, такива същества се появяваха всеки ден, всякакви видове. Не съм добър в категоризирането им, не мога точно да кажа кой какъв вид е, но са ясно различни, със сигурност, много отличително различни. Тяхната енергия, във външния им вид, във всичко. Бяха там, но не обърнахме внимание. Но другаде съм обръщал внимание на някои от тези неща, но няма много полза от това, защото нито едно от тях, поне тези, които съм срещал, нито едно от тях няма духовно значение за мен. Обърнах им малко внимание, но в момента, в който разбрах, че това няма полза, аз спрях да им обръщам внимание, защото те никога не са имали духовно значение. Имат екзистенциално значение. Ако искате да изследвате сътворението, да. Но ако искате да опознаете себе си, те не са от полза, защото те просто са в различна форма, толкова невежи, колкото сте и вие.
Може би с различен вид възможности, които биха изглеждали невероятни за вас, но съм сигурен, че вашите способности изглеждат невероятни за тях. Иначе нямаше да ни посещават, нали? Както те изглеждат невероятни за вас, вие трябва да изглеждате невероятни за тях. Затова те идват тези дни и нямам този лукс. По това време нямаше стена около къщата и сутринта винаги около 5:45-6 часа, когато слънцето изгрява, винаги идвах и сядах във външния коридор и храмът все още не беше там. Просто изграждах храма в ума си. Всеки ден седя там и гледам в посоката, където трябва да се появи. Защото аз нямам парите, нямам материалите. Просто построявам нещата в ума си. По това време, знаете, че тези същества просто се мотаха наоколо доста време. Те имат неправилни форми, но всички бяха като двоизмерни, знаете, като картони, които се разхождат наоколо, движат се, издават звуци и просто се мотаят там през цялото време. Понякога не можех да ги игнорирам, защото бяха толкова шумни. И понякога се случваше други хора в къщата бяха чули гласовете и шумовете, че говорех на някого. И те излизаха и гледаха, че не говоря с никого. Те не могат да чуят какво се говори, но все пак чуват нещо. Никога не съм говорил. Но те издаваха толкова много шумове. Трябва да разберете, шумът означава видът шум, който издаваме, може да издадем само ние. Когато казвам видът шум, който издаваме, птиците могат да издават различен вид шум, но и ние можем и те могат да издадат същия шум по отношение на честотата, затова може да се чуваме взаимно. Тук има други същества, които издават други видове звуци, които не можете да чуете. Обикновено тези същества издават други видове звуци, които не можете да чуете. Но тези издаваха звуци, които приличат на нашите. Някъде в честотния диапазон, в който можем ние да комуникираме. Или те специално издаваха тези звуци за мен, или също принадлежат към същата категория на издаване на звуци като нас. Не съм изследвал всичко това, защото аз знаех. Времето ми стичаше. Секундите ми се използваха, така че аз поставях тухлите. Седях там и слагах тухлите. Защото основата ми се използваше толкова бързо. Ако звукът, който издават, е със същата честота като нашата, също е възможно, че тяхното мислене може да е горе-долу на същата честота като нашата. Тялото им може да бъде до някъде от същия вид материал, може би не точно, но от същия вид. В противен случай очите ви няма да ловят тези същества толкова лесно. Може да видите тези същества и други неща, ако сте в определено състояние, но не и както всичко друго, което виждате всеки ден. Това якши ли са, гандарвани, гани? Не мисля така. Защото не се вписват в нито едно от описанията, които се знаят в традициите. Те описват гандарваните като най-красивите човешки форми, якшите като малко по-различен вид, но все пак в човешка форма. Ганите напълно изкривени. Изкривени означава по-различни от човешките форми. Повечето от храмовете, които виждате, има форми на гани. Поставят гани, защото ганите са изиграли важна роля в формирането на човешкото съзнание, защото самият Шива е гана.
И защото той е Гана, Ганите са се мотаяли около него, те са неговите хора. Но той си е създал форма. Той си е създал човешка форма, за да бъде ефективен с човешките същества. Но приятелите му останали в същите стари форми. Формата му била достатъчно мощна, достатъчно въздействаща, те можели да работят заедно, без да променят всичките си форми. Формите на Гана са навсякъде. Тъй като сме човешки същества, ние се опитваме да ги направим малко като нас самите, леко изкривени, защото не може да си представим нещо, което е напълно различно от човешко. В момента пред храма на Байрави две статуи на Гани седят, може би не са изглеждали така. Но нашите човешки умове са устроени така, щом е същество, трябва поне да има глава. И дори тогава не можем, ще изглежда просто като топка. Имаме нужда от две ръце, за да го накараме да изглежда като същество. В нашето мислене, ако нещо трябва да изглежда като същество, то трябва да има ръце, крака, всичко. Може би те не са имали нито едно от тези неща. Може би това, което видях, са били истинските Гани. Да не са имали форми като тази, за която ние си мислим. За определен период от време художници, които... Как може художник да изрисува някакъв силует и да твърди, че това е същество? Ако ви покажа неправилна форма на хартия и ви кажа, че това е същество, няма да го купите, нали? Трябва поне да отрежа горе-долу като човешка форма, за да кажа, че това е същество. Ще разширим формата, ще кажем, че това е същество и ще се съгласите. Поне глава и тяло и някакви крайници необходими за човешкия ум да възприеме. След период от време художникът може да продължи да трансформира формите. До точка, която от Ганапати направихме Гаджапати. Превърнахме Гана в слон, което е сериозна и голяма промяна, нали? Не е малка промяна. Много голяма промяна. Ганапати означава вождът на Ганите. Това означава. Не е като че ли той да е отишъл и да е отрезал нечия глава и да е сложил. Той е казал на Ганата, че ще вземе главата му и ще я сложи на човешко тяло, поне да бъде наполовина ефективен. Сега аз имам пълна човешка форма, ако ти дам човешко тяло, но не можем да създадем само главата, ще бъдете доста ефективни. И Ганапати е ефективен, нали? Ние приехме Ганапати, защото той има човешко тяло и глава на Гана. Ако е бил цяла Гана, ние сме го държали навън, не сме му се покланяли. Държали сме Ганите извън храма, но сме вкарали Ганапати в храма. Защо? Защото прилича на нас. Може би той е отмислил всички тези неща и да ги е направил. Може би му е трябвало само един помощник, който изглежда сравнително човешки. Нали? Може би те просто са дошли на групи, както ги видяхме на езерото Мансаровар. Просто определен вид. Те са знаели, че в тази форма не могат да правят нищо. Така че може би те са използвали местната земя, за да създадат телата си и не са могли да се оформят правилно, но някак си се справили. Дори сред човешките същества не всеки е дошъл с една и съща форма, нали? Ганите били в много различни форми и си мислили, че е окей. Щом Шива изглежда допустимо, може би за да отиде на конференция му е бил нужен още един човек. Така че той е взел главата му и я сложил на човешко тяло, за да изпълни някаква непосредствена цел.